Надежда Димчева е терапевт и професионалист, отдал се на призванието да помага на хората. Професионалните интереси и квалификация са в сферата на мануалната терапия, която е неразделна част от алтернативната и допълваща медицина. Алтернативната медицина е форма на лечение, която се използва вместо или заедно с класическата медицина. Обединява ги обща цел – грижата към човека в неговата цялост – тяло, ум и дух. Мисията на Надежда Димчева е да създава по-здравословен и балансиран живот, като чрез доказани терапевтични техники помага на хората да постигнат по-добро здраве, както и физическо и психическо благосъстояние. Тя работи като мануален терапевт вече повече от 5 години, като владее и прилага най-добрите практики и техники за постигане на реални резултати. Всеки неин клиент получава персонално внимание и грижа, съобразена с физическите му проблеми, потребности и специфики. Нейният подход за терапия винаги е индивидуален. Надежда диагностицира проблемните точки в тялото на клиента си и работи върху тях чрез традиционни техники или чрез древни източни масажни практики. Резултатите са налице още след първия терапевтичен сеанс. Госпожо Димчева, разкажете малко повече за дейността, която упражнявате като мануален терапевт и какви качества и умения успяхте да развиете. Има една предистория, която е на един мой много добър приятел, който и той е изключително добър, активен терапевт. И той ме запозна с тези практики, с тази насоченост, с тези източни учения и всичко останало. Продължавам да се развивам в тази сфера, да уча, да търся информация, да търся хора, които биха ми дали повече информация, повече знания. Обичам да го правя, отдава ми се. Той самия видя в мене потенциал и разбра, че както и аз разбрах, че това ми е призванието. Какво представлява мануалната терапия? Като мануален терапевт работя с тялото на хората, за да облегча болката, възстановявам подвижността и подобрявам общото състояние на всеки, който ми се е доверил. За какво е предназначена мануалната терапия и кога е време вече да дойдем при вас? Помощ е добре да се потърси почти веднага, ако не веднага, когато усетиме дискомфорт в тялото. Като, например, да не става повече от 7 дена този дискомфорт, защото нещата могат да станат по-неприятни, по-непоносими за човека, който ги изпитва. Какво може да очакваме от първия преглед при вас? Очаква се висок професионализъм, топло посрещане и приемане на човека, който е дошъл и старание да му бъде помогнато. Мануалната терапия има богата история. Още Хипократ е практикувал този вид терапия при болести на гръбначния стълб. Името мануална терапия идва от манус – ръка. Често хората бъркат мануална терапия с масаж, което е абсолютно грешно. Масажът има релаксиращо и отпускащо действие. Мануалната терапия е с изцяло лечебна цел и релаксът се явява като вторичен ефект. Масажът обхваща меките тъкани, кожа и мускули. Мануалната терапия е лечебен метод, при който се използват ръцете на терапевта, за да се въздейства върху костите, мускулите, ставите, сухожилията, нерви и фасция, съединителна тъкан под повърхността на кожата ни и обхваща всички части на нашето тяло. Целта на мануалната терапия е да се възстанови движението, облегчи болката и възстанови функцията на мускулно-скелетната система.